Децата от клуб Магията на нишката посетили музей на занаятите, където научили, че за изработването на една черга са нужни 3 кг вълна. Разгледай илюстрацията и отговори на въпроса на екскурзовода. За да отговоря на въпроса, е необходимо да разделя числото, което показва количеството вълна, на числото, което показва броя на килограмите вълна, нужни за направата на една черга. Тоест, трябва да намеря частното на числата 96 и 3. Как ще намериш това частно? Знам, че числото 96 се състои от 9 десетици и 6 единици. Делението започвам от десетиците. Деля най-напред десетиците на делимото на 3. Като разделя 9 десетици на 3, получавам 3 десетици. Пиша 3 десетици в резултата. След това деля единиците на делимото на 3. Като разделя 6 единици на 3, получавам 2 единици. Пиша 2 единици в резултата. Така получавам, че частното на числата 96 и 3 е числото, което се състои от 3 десетици и 2 единици. Това е числото 32. Ще направя проверка с умножение. Като умножа числото 32 с числото 3, получавам 96. Това показва, че правилно съм извършила делението. Следователно, от 96 кг вълна може да се изтъкат 32 черги.